Lewat. Lewat. Да ти имаш три жени, а дете не виждам. Диче ли? Ще да се ги оставя кода, знаеш колко ни става? Папата ги ще да ги оставя. Три жени, три жени имам дома. Жената, мама да има. Посреда и ти пъти прави. Ако искаш да изкараш пари, предлагай жените, друг на... Жените, тъйцо! Домакини от Симетлии. Това е нещо невероятно в днешното време за България. Нещо да има, което да съживява днешния българин.